Предлагам да започваме, вече 9 нещо. Здравейте, аз съм Георги Стефанов и съм основател на сайта за оптимизация Gunbox.com. Днес ще ви изнеса две лекции. Първата е на тема Одит на сайт. Одитът на сайт от призмата на SEO оптимизацията. Ще видим как се различава SEO Одит и по-цялостния одит на сайт. Първо да уточним понятията. Предполагам, че всички казваме вместо SEO, SEO, така се е наложило на български и аз така ще го ползвам за удобство. Ще казвам SEO вместо SEO. Другият термин, който използваме е Anchor, който на английски термина ни означава котва. Има се предвид линка, който... И това е текстът на линка. Предполагам, че сте го ползвали със същия термин до момента. Така. Ще разгледаме как се прави одит на сайт и защо е нужен да се извършва одит на сайта. Едно важно уточнение в самото начало, съм го отбелязал тук с червено. SEO одитът се включва в одит на сайт. Много колеги предлагат SEO одит, като то е нещо, което се включва в одитът на сайта, който правим ние, тъй като това е цялостно изследване на сайта и на всички фактори, които влияят за неговото, както за неговото класиране, така и за неговото качество. Най-важното е, че на сайт това представлява един непрестанен процес, който трябва да се извършва периодично. Основната разлика, как точно ще се направи одита, зависи от това дали сайтът е съвсем нов, дали доменът е нов или вече сайтът е събрал някакъв авторитет, т.е. вече съществуващ сайт и само трябва периодично да подобряваме неговото качество и да изследваме линковете, които сочат към него. Така. На тази схема виждаме какво включва одита на сайт. Започва се с събиране на някакви данни, които тези данни обикновено се натрупват с някакви инструменти, с които подлагаме сайта под наблюдение. Даваме време на тези инструменти да натрупат данни. Обикновено са нужни поне 20-30 дни. След като тези данни са събрани, се прави изследване на тези данни, анализ на данните. И ако има предишен одит, може да се сравнят тези данни с предишния извършен одит. Затова тук съм отбелязал, че се прави изследване на данните и сравняване. След като това изследване е добре да се направи от опитен SEO специалист, за да може да оцени най-добре събраните данни и да направи план за промяна на сайта, като тази промяна може да включва много работи. Всички са свързани с някакво подобряване на качеството на сайта. Ще ги разгледаме в подробности след малко. След като се направи този план, той се прави в писмен вид, прави се доклад. След това сайтът обикновено се подава за промяна към web разработчиците, към фирмата, която поддържа сайта или програмист в частност. И след като тези промени са извършени, отново SEO специалиста прави анализ как са били, тези мерки как са били приложени и дали са по правилен начин направени и отново може да върне за промяна, ако се наложи,
към разработчиците. С анализа включва цикъла на одит на сайт, но с това не свършва, нали, нашия стремеж сайта да се подобрява качеството. Знаете, един сайт с течение на само една година може много да устарее, да има нужда от промяна. Например, сега навлиза responsive дизайна, отзивчив дизайн, както навлиза на български. И обикновено винаги има какво да се подобрява по един сайт. И това е нещо, което се променя, е линковете, входящите линкове, които сочат към сайта. Затова трябва събирането на данни да продължи и този цикъл да се върти периодично през 3-6 месеца. Това е препоръчително. Защо е нужно да правим одит на сайт? Ето, може да видим картинката. Малко се разделя на две. Да, ето така ще се види по-добре. Особено когато сте поставени при силна конкуренция, вие все едно се намирате на състезание. Може да се почувствате в ето това положение. Вашата кола все едно има колело, което е квадратно. Като основната разлика, че когато започна състезанието, ако сте с кола, веднага ще разберете, че има проблем. Но ако сайта ви има някакъв проблем, той обикновено е скрит и може много дълго време да не може да разберете откъде идва проблема. Да се прави оптимизация, но тя да няма ефективност или да има много слаба ефективност. Затова един цялостен одит, цялостно изследване на сайта може да разкрие не един, а множество, макар и дребни проблеми, които в съвкупност пречат на оптимизацията на сайта и на по-доброто класиране на сайта. Така е. Тук съм отбелязал, че под прави се има предвид, че одитът се прави от добър SEO специалист. Така. Прегледал съм, може би, стотици сайтове и никога не съм виждал идеален сайт, на който да кажем, този сайт е идеален, нищо не може да се... Няма в момента нужда да се променя нищо. Може да си представите, и всъщност това е така, защото наистина при един подробен одит има много направления, по които може сайта да се подобрява. Като съдържание, като качество на кода, като бързина, като сигурност. И затова обикновено винаги, когато се прави одит, може да се набелязват някакви неща за промяна по сайта и подобряване на качеството. Основното от призмата на SEO оптимизацията е да открием всевъзможни проблеми, които могат трайно да възпрепятстват доброто класиране на сайта. Следващото по важност, което много често се пропуска, е отстраняване на потенциални проблеми със сигурността на сайта, тъй като ако сайтът бъде компрометиран, може дълго време да излезете от играта, да загубите клиенти, ако не това е сайт, който подава. Следващото по важност е отстраняване на проблеми с ползваемостта. Всички тези неща ще ги разгледаме малко по-подробно след малко. Под ползваемост имам предвид английския термин е usability. Това е сайта да бъде удобен, да може лесно да се поръчва през него и заобщо да се зарежда бързо, което ни води до следващото подобряване на бързината на сайта. И едно събирателно, което подобряване на качеството на сайта, неговото удобство, социални сигнали, в смисъл хората да могат лесно да споделят съдържанието и така нататък. За кои сайтове е приложим един одит? Най-добро за всички. Освен ако не сте Google или Facebook или Wikipedia или някакъв огромен сайт, който е някаква общност, само за тях няма смисъл да се прави одит. Много често големи магазини, като те, които съм посочил, Технополис, Kaufland, си мислят, че не е нужно да се прави одит, но всъщност практиката показва, че много неща може да се подобрят.
най-малкото удобството на сайта или неговата скорост може да се подобри. Можем да кажем, че одит на сайт е нужен за всеки бизнес сайт, който предлага стоки или услуги. Така. Така. Сега да разгледаме малко по-подробно какво може да се съдържа в одит на един сайт. Тук посочвам най-важните точки, по които може да се работи. Няма да влизам в никакви технически подробности, само ще ви дам някакво общо съдържание, някакъв общ план по какво може да се работи по един сайт, когато му се извършва такъв подробен одит. Напред се започва с измерване на текущото SEO състояние. Особено ако сайта не е съвсем нов, можем да го проверим. До момента до къде е стигнал сайта. В началото сайта се поставя под наблюдение най-малко с следните инструменти. Google Analytics брояч, дори сайта да има някакъв друг брояч, обикновено се слага още един брояч, в случая Google Analytics. Сайта се слага под наблюдение с инструмента Google Webmaster Tools. Там могат да излязат някои проблеми с... Доста проблеми могат да излязат от там. С инструмент подобен на Ping, който прави постоянна проверка дали сайта е онлайн. Проверява се от няколко места по света, на всяка минута, дали сайтът е достъпен и с каква скорост се зарежда сайта. Има и други такива инструменти. И ние ползваме този. Това е един наш безплатен инструмент за SEO състояние, който дава някакъв бърз поглед, бърза ориентация в какво е текущото състояние на сайта. Би трябвало, когато се провери един сайт, всичко да свети в зелено, за да сме... Ако има някъде оранжево или червено, тогава може да се очаква там проблем, трябва да се провери по-подробно. И още веднага след като са уточнени какви са ключовите думи, знаете, в началото се прави проучване за ключовите думи, набелязване на фразите, по които ще се оптимизира сайта. Нещо, което понякога се подценява и особено за нови сайтове, обикновено хората се концентрират върху топ приоритетни ключови думи с по една и две думи във фраза. По-добре е отначало да се направи едно подробно изследване на всички фрази, по които може да се оптимизира сайта и да се целят отначало по-дългите фрази и в последствие вече, след което сайта е набрал скорост, да се върнем към по-топ приоритетните ключови фрази. Затова веднага след като се направи изследването, с този наш инструмент поставяме сайта под наблюдение и по всички ключови думи, които целим, всеки ден автоматично се следи позицията на сайта, как се пласира той по дадената ключова дума, по всяка от ключовите думи в Google.bg или където ни интересува. Освен на сайта, който следим, може да добавим и няколко конкурента и тези графики са за конкурентите, с които се състезаваме. Значи трябва вече да направим изследване и кои са ни конкурентите. Реално тези графики показват общата видимост на сайта по всички ключови думи взети заедно. И логично е тази графика много бавно да нараства. Това означава, че сайта става все по-популярен. Едно от първите неща, които се прави при одит на сайт, това е неговата достъпност. Под достъпност се има предвид всяка една от страниците на сайта трябва да може да бъде видима от търсачките и да може бързо да се стигне от началната страница на сайта до нея.
Тук вече се намества понятието структура на сайта, предполагам колегите са говорили по това. Хубаво е да се провери файл robots, да не забранява някакви секции от сайта и съответно дали има сайтмап, карта на сайта за Google. Специално за robots файла, знаете служебен файл, който показва кои секции от сайта да не се индексират. Имали сме случаи с такъв виртуален файл, който се генерира от самия софтуер на сайта. Имахме случаи, където големи секции от сайта бяха забранени с виртуален файл. Това нещо много трудно се открива, тъй като трябва да се влезе в всяка от четирите страници и да се провери кода дали как изглежда robots файл за конкретната страница. Когато се проверява структурата на сайта, се проверяват следните работи. Брой кликове от началото на страницата до всяка вътрешна страница. Има дори много голям онлайн магазин с множество продукти. Трябва всяка страница да бъде на не повече от 3 клика от началото. Това е правило, към което трябва да се стремим. Това нещо се постига с правилно балансиране броя на категориите. Ако има прекалено малко категории, тогава сайт ще се получи едно обърнато дърво с голяма дълбочина, ще се наложи да има много нива. Ако категориите са прекалено много, тогава пък ще има прекалено малко нива и хората трудно ще откриват продуктите, които търсят. Затова балансът на категориите е важен. Но в най-добрия случай всеки един продукт би трябвало да се намира не повече от 3, максимално на 4 клика от началото. Добре е да се стреми към 3. Един сайт мисля, че беше с 1 милион продукта, може да се организира така, че всеки от продуктите да бъде на не повече от 3 клика. Така. Филтри. Особено когато става въпрос за онлайн магазин, но не само. Под филтри ще ви дам един пример, за да разберете на какво имам предвид. Термина, не знам да има съответен термин на български, но термин на английски е Faceted Navigation и мисля, че точно филтри се наложи. Става въпрос за следното. Да предположим, че вие сте жена и имате любими червени обувки. И точно вчера тези обувки им се счупило топчето и вие много искате да си купите отново червени обувки. Влизате в един сайт за обувки и там виждате главна категория мъже, главна категория мъжки обувки, дамски обувки, детски обувки. Окей, влизате в дамски обувки и там виждате официални обувки, това вече е подкатегория официални обувки, спортни обувки и да кажем бутуши. Влизате в подкатегорията и в един момент започвате във всяка от тези подкатегории да търсите червени обувки и да набелязвате продуктови страници, където съдържат червени обувки. Това нещо може да отнеме час, може и повече. Но ако сайта е осигурил такъв филтър, който да филтрира продуктите по цвят, вие може да пуснете филтър червени обувки и тогава от всичките тези подкатегории ще ви се изкарат продуктите с червени обувки и вие ще бъдете много щастливи, защото само за няколко минути ще може да си изберете и да купите това, което ви трябва. Ако това нещо не е онлайн магазин, тогава вместо филтри се ползват тагове. Значи, в общи линии става въпрос за някакво групиране на публикации в някакъв аспект. Слага се някакъв таг, който е някаква тема и публикациите или изобщо някаква група страници се обединяват по този начин.
Всичко това е свързано и с ползваемостта и с много по-голямото удобство с сайта. И най-важното на това, което казах, е всичко това да е направено по такъв начин технически, че да може да се класират търсачките. Иначе ще има ефект само за удобство на потребителите, но няма да има никаква SEO стойност. Така. След като се изследва структурата и видим, че всичко е наред, обикновено винаги има някакви забележки по структурата, но да кажем, направили сме сайта вече, балансирани са категориите. Когато сайта не е напълно нов или са минало поне месец от началото, откакто е онлайн, се прави изследване на трафика на сайта. Тук виждате какви са видовете трафик. Органик трафика е трафика, който, знаете, когато някой потърси в Google и влезе през нормалните резултати, а не през платена реклама. Има paid трафик, който през Google AdWords рекламите. Директен трафик, който се, когато хората директно напишат името на вашия сайт и влезат в него. И referral трафика е когато има линкове по други сайтове. И social трафик. Тук виждаме един пример с трафик, който има чудесен процент органик трафик, което е, нали, целта на всеки оптимизатор е да увеличава дела на този трафик за сметка на платения трафик. Реално в този пример няма платен трафик. Това, което може да се подобри с този конкретен сайт е увеличаване на дела на social трафика, тъй като е съвсем малък процент. Дори с този чудесен процент органик трафик е добре да има по-голям процент социален трафик към този сайт. Така. Следващата точка е много важна – изследване на входящите линкове. Това са всички линкове, които сочат към сайта. Ако сайтът е съвсем нов, тази стъпка се пропуска и се оставя за следващия цикъл на одита. Но ако сайтът вече съществува от няколко месеца или повече, се прави пълно изследване на всички линкове. И най-важното нещо, което търсим, дали има създадени опасни линкове към сайта. Това нещо ще разгледаме по-подробно в следващата лекция за негативно SEO. Тук само ще кажа, че опасните линкове най-общо се получават по два начина. Можем сами да си ги създадем без да разберем, или оптимизатора, който сме наели, да ги създаде без да разберем. И другото е някакви атаки срещу сайта, извършване на негативно SEO, умишлено извършване на лоши линкове към сайта. Това ще разгледаме в следващата лекция. Другото, което се прави при изследване на входящите линкове, дали линк профила е близък до оптималния, близък до натуралния линк профил. Това също ще видим в следващата лекция, там има и графика, какво е разпределението на линковете. В зависимост от конкуренцията, по която е поставен сайта, опасните линкове трябва да се търсят през някакъв определен период от време. Ако сме при голяма конкуренция, очакваме нашите конкуренти да атакуват сайта или ако можем да очакваме за намерени действия, е добре да правим периодично търсене на опасни линкове през 2-3 месеца, дори по-често. Ако е при по-слаба конкуренция, този период може да е по-дълъг, от порядъка на 6 месеца, да кажем. Проверка за лоши съседи. Това е следващата стъпка, която се прави при одит на сайта. Проверява се хостинга, който сме избрали, дали е оптимален. Под лоши съседи се има предвид всички сайтове, които са разположени на същия сервер, където е нашия сайт. Това важи най-силно, когато се ползва споделен хостинг. Знаете, повечето хора предпочитат споделен хостинг, защото е по-евтин. Особено за стартиращ сайт, обикновено се избира споделен хостинг. Трябва да се уверим
на този сървър, на който е разположен нашия сайт, трябва да видим какви други сайтове се хостват там. И ако има сайтове, които са опасни, в смисъл, примерно има сайтове за възрастни, да кажем за залагане, еротични сайтове или сайтове за оръжие, тогава трябва да помислим за промяна на хостинга и избиране на друг сервер, който е по... Тъй като това е един от сигналите, които може да по-късно да доведе до наказание, ако се комбинира с някакви други сигнали. При проверка на хостинга изследваме сайта за непрекъсваемост. Вече казах, поставили сме го под наблюдение с инструмент подобен на Pingdom и се проверява постоянно сайта дали е онлайн. Ако сайтът отпада повече от 1-2 пъти на месец за повече от 5-10 минути, тогава това е проблем, който може да доведе до понижаване на класирането на сайта по някакви ключови думи. Това нещо се случва, когато търсачката на Google дойде и сайта не е онлайн. Значи, тя периодично минава и ако няколко пъти подред види, че сайта е недостъпен, това ще доведе до понижаване в резултатите от Google. Тук се проверява също и бързината на зареждане на сайта, като бързината се разделя там се проверяват две неща. Едното е времето за отговор, на английски е response time. Времето за отговор е времето, за което идва първия байт, пристига от сървъра до нашия браузър. Другото е големината на страниците. Особено критично за началната страница. Тя трябва да бъде възможно по-бързо да се зарежда кода. Също така страниците, през които се минава да се достигне до продукти, ако е магазин, нали, това са категорийните страници. Трябва да се ползва техники за кеширане, така че тези страници да се зареждат за под 5 секунди сега. Тук се проверява съотношението на кода на HTML кода спрямо чистия текст в страницата и картинките. Изобщо, ако има някакви елементи по-тежки, като може да има флаш елемент или JavaScript, целта ни е съотношението в текста да взема значителна част от спрямо другите елементи, които изграждат кода на страницата. Така. Постоянно се следи позиционирането на сайта. Казах, може да ползвате различни инструменти. Ние следим с нашия инструмент. Следим ежедневно позицията на сайта по всички ключови думи, които ни интересува. Следим също и конкурентни сайтове по същите ключови думи. И периодично се преглеждат графиките. Нашата графика тръгне надолу, трябва да се търси по кои ключови думи сайта е започнал да отпада и да се вземат съответни мерки. Нещо, следващата точка е анализ на текстовете. При анализа на текстовете се проверява пълнотата на текстовете, в смисъл да няма прекалено много страници от сайта, които да са празни, да съдържат само картинки. Трябва да има достатъчно текстове на всяка страница, препоръчва се с около 300 думи и повече. Проверява се тези текстове дали са уникални. Те не трябва да са публикувани вече в друг сайт, независимо дали е наш сайт. Много често се случва клиент да си направи нов сайт и да почне да го оптимизира при нас, но да забрави да ни каже, че той вече има съществуващ сайт с същите текстове. И тогава се получава много интересно, защото новия сайт обикновено получава наказание, определени страници изобщо може да изчезнат от индекса. Решението е лесно, просто стария сайт се пренасочва към новия. Може най-добре е всяка стара продуктова страница към съответната нова. Проверява се за повторение вътре в самия сайт. Значи казахме вече в друг наш сайт, повторение в друг конкурентен сайт.
не трябва да си позволяваме да вземем парчета текст от други сайтове, тъй като това ще може да се очаква да получим наказание на тези страници, които са копирали, може и целият сайт да пострада. Също вътрешни повторения, тук вече това са технически детайли, може да се получат по няколко начина такива повторения. Може сайта да има две версии с www и без www. Трябва едната версия да се насочи към другата. Може URL адресите на продуктовите страници накрая да свършват с наклонена черта и също да се отваря същата страница без наклонена черта.